на поредната изложба, която ще открием в галерия Серикова къща. Изложбата е наистина на един забележителен художник. Иван Силчев трябваше тази година да навърши 85 години, но само през една година, на вчерашната дата, той почина. Въпреки това, in memoriam, ние решихме да представим на Троян неговото наистина огромно творчество. И успяхме, което с подкрепата мен ще се познава с Иван Силчев повече от 40 години, така че заповядайте, вероятно вие много повече ще ни кажете за него. Господин кмете, драги приятели, разбира се, че е тъжно, че Иван не е тук, но неговите картини са. За един художник, неговото творчество, това е самия той. Това е неговата гиря в живота и ако, както знаете, древните винаги са търсили някакъв начин за безсмъртие, обезсмъртяването на художника, това е творчество, което остава, че да се повреди. И тогава ще стане ясно развитието на този художник. За да стигне той до такива модерни работи, каквито има да реша в тази зала, ето тия три момичета, две момичета, един мъжа, това не са процес, това са идеализирани образи на българката, както и тази българка, която е зад нас. За да стигне до такова обобщение, до такива идеални образи, той, разбира се, трябва да притежава невероятна класическа култура. А Иван е един от художниците, които притежават която му позволява да прави със хората каквото иска. Чаша вино пред тези наистина забележителни труди. Искам да дам думата и на неговия син Илия Силчев. Заповяда, Илия. За изкуство много се говори тук. Аз няма какво да кажа за изкуството. Радвам се, че благодарение тук на усилията на Ивайло Христов, на Марина, на Иван Маразов, на община Троян се осъществи това нещо и ще могат хората да видят тук едни частни, наистина една част от тия неща и всеки да си вземе нещо, да си остане нещо в него от това, което ще види тук и да получи някакво удовлетворение. Ами сега заповядайте на чаша вино и можем вече спокойно да се насладим. Въпреки че е горещо, тук както виждате не е чак толкова, така че отново е един своеобразен оазис.